Настръхвате ли, когато видите тези пигменти? Така нежно разсяващи се върху черният лак? Харесва ли ви, когато виждате този мат, този блясък, този метален блясък? Искате ли да видите повече? Как пигментите отиват върху мата? Как нежно се разсяват навсякъде? Ако това ви харесва и ако искате да видите повече, значи сте попаднали на правилното място. Приятни удоволствия, повече лак и повече нежност. Здравейте! Тази седмица с Nail Art България имаме колаборация видео. Както видяхте от заглавието, изпробваме маникюри, които са видяни в Pinterest. Не забравяйте да проверите канала, тъй като има уникални маникюри, изключително лесни, изключително бързи. Абонирайте се за канала, не забравяйте да се абонирате също така и за мен. И нека да започваме с това, което представям аз. До края на клипчето ще видите изключително много интересни неща. Спестила съм всичко, което вече знаем как се прави. Като начало слагаме като основа един натурален бежов лак и черен лак на останалите ногти. И матираме безименния, средния и показалеца. Както ви казах, спестила съм излишните неща, така че останете с нас до края. Има много интересни техники, които вярвам ще представляват огромен интерес да се запознаете с тях. Лично на мен този кадър адски много ми харесва, защото много ми допада матирания лак. Изглежда уникално. Това, което ние ще правим, са тези пигменти. Това е метализиращ пигмент, не е от тези холограмните, които плътно покриват самият нокът. Затова тези, които използвам в момента, просто правят един метален цвят върху самият лак. Самата опаковка идва с такова предпазно, то не е точно фолио, ами е по-скоро като пухкаво картонче. И ето това са те. Това са сребърни. Следващите пъти ще покажа златен и такъв тип русалка, които наистина са уникални. Нанасят се с най-обикновен апликатор за грим. Като просто се натъркват отгоре, както са виждали и по другите клипчета с пигментите, които в момента са доста модерни. И този блясък. Тази красота. Уникална. Поне мен ме кара да се вълнувам по един доста интересен, специфичен начин. И това е. Натъркваме до степен, в която самите ние сме задоволени. Отстрани върху кожичките може да сложите нещо за защита или просто да си оставите пигментите по тях. Това е разликата. Виждате колко по-метално, колко по-красиво изглежда. Наистина това внася един допълнителен блясък, допълнително интерес към самият маникюр. Тук на палеца предполагате какво се случва, макар и камерата да не беше фокусирана, но върху толкова много брокати, толкова много пигменти и явно и се видя малко трудно в дадения момент. Но ето. Както забелязахте и предния път, в момента съм с изключително къси ногти, затова това са изкуствени ногти, които използвам. След пак да мога да ви покажа пълната красота на тези пигменти. За безименния пръст и за показалеца реших да направя нещата по-интересни. Именно затова и ги матирахме. Върху тях ще сложа най-обикновена тефлонова лентичка. Не тефлонова, обикновена лентичка. Тези, които са за да правят да направи линии. Не се старая да бъдат в някакъв конкретен ред, тъй като все пак правим нещо набързо, а този маникюр, повярвайте ми, стана доста бързо. Но пък вижте как пигментите в момента остават върху матираният лак. Покривните качества на тези пигменти се оказаха доста по-добри върху мате, отколкото върху обикновен лак, директно блестящ. Ето го. Сега лекичко ще забързаме, тъй като наистина се изисква едно определено време в потъркване върху самият лак и махаме лентичките. По този начин отвътре остава матираната основа, която е заобградена от блестящи, красиви пигменти. Респективно, тези ногти, които са с матираният лак, не слагаме топ лак отгоре, за да не направим нашият мат по-лъскав, отколкото реално ни трябва. Сега на показалеца, вече малко по-забързано, тъй като знаем какво правиме. Поставяме лентичките, отново натъркваме с блестящите пигменти. Макар и в момента, както виждам, дори да ги оставиме директно лентичките и да ги изрежем, отново изглежда страшно красиво. Но ето, пигменти. Бляскави и красиви.
И най-приятното на тези пигменти и на този лак е, че не е само за вечерен маникюр. Може да го носите дори през деня. Повярвайте ми, изглежда красиво. Не изглежда нещо претрупено, не изглежда прекалено като цяло. И отново лекичко да забързаме, след като се насладихме на бавното поставяне на пигментите. Махаме си лентичките и остава красивия дизайн отдолу. Ето, към момента вече имаме два отделни дизайна с сребърни пигменти. Последният пръст, който ни остана, това е средния пръст с този телесен цвят и на него слагаме пигменти. Да не би случайно и той да изпусне, да бъдем по-блестящи и по-красиви. Но това, което ще направим, както видяхте от самото начало на клипчето, ще го направим с точки. Така че да се получи нещо по-непритруфено, по-неофициално, така че да може да бъде по-нежно, реално. И да може всеки ден да бъде използвано. С тънка четка, само с върхът, с точкатор или с фибичка за коса. Правиме дизайна по начин, по който на нас ни харесва. Няма правила. Никой не казва как точно бъде направено. Това, което аз направих, просто така го усетих в даден момент. И отгоре запечатваме с топ лак, без матираните ногти. Това е. Това беше абсолютно всичко. Един уникален маникюр, който изглежда просто страхотно, направен изключително бързо. Надявам се видеото да ви хареса. Абонирайте се, дайте по дигнато палче, тъй като следващата седмица имаме бързите отговори с бързите факти и уникални маникюри за къси ногти. До скоро!